Започва втората гала вечер по кикбокс и муай-тай Ultimate Pro Fight. Тази вечер ще ви представим 8 зрелищни срещи в стиловете K1 и муай-тай. Организатори на събитието са промоторска компания ProFight и Българска конфедерация по кикбокс и муай-тай. Официални гости на събитието са министъра на младежта и спорта господин Красен Кралев, четирикратният шампион на веригата K1 мистер Семи Шилд, Брайан Бек, шеф на съдийския комитет на ВАКО, Алекс Енгелхарт, шеф на холандската кикбокс федерация ВАКО, и Кристина Пилко, член на съдийския комитет към ВАКО. Ще поканя на ринга министъра на младежта и спорта господин Красен Кралев, за да открие втората гала вечер Ultimate Pro Fight. Добър вечер! За мен е чест и удоволствие да присъствам на втората гала по кикбокс и муай-тай от веригата Ultimate Pro Fight, организирана от промоторска компания ProFight и Българска конфедерация по кикбокс и муай-тай. Тази вечер ще станем свидетели на 8 здрави битки, които вярвам, че ще вдигнат адреналин на всички фенове на силовите спортове. Нека присъствието в залата на четирикратния шампион на веригата K1 Семи Шилд бъде допълнителен стимул за всички бойци. За нас като домакини е радостно, че сред големите професионалисти има български момчета, които с чест и достоинство ще излязат на ринга, за да представляват родината. Пожелавам да наблюдаваме зрелищни срещи, а състезателите призовавам да вложат цялата си енергия и мъжество за радост на зрителите. Откривам втората гала вечер по кикбокс и муай-тай от веригата Ultimate Pro Fight. Успех! А сега, дами и господа, посрещнете главните действащи лица тази вечер. Бойците, участващи в турнира. Състезатели, прославили страната ни на няколко континента. Павел Филимонов! Венелин Анков! Йордан Димитров! Християн Андонов! Светозар Кючуков! Сергей Александров! Николай Алексиев! Даниел Илиев! Мариан Макавев! Деян Топалски! Богдан Шумаров! Атанас Божилов.
Jordi Fernandez. Стоян Копривленски. Александros Хацихроноглу. Jordan Yankov. Дами и господа, ще поканя на ринга легендата мистер Семи Шилд. Hello Bulgaria, I'm very glad to be here. Здравейте, България! That I am present at this tournament. I want to wish all the fighters a good fight and show your fight heart, and I think we have a great night tonight. Ус! Искам да благодаря на всички за поканата, за това, че имам шанса да бъда част от това хубаво събитие тази вечер и да пожелая най-вече много успех на всички състезатели и да покажат най-доброто от себе си. Ус! Дами и господа, в червения ъгъл е състезателя с личен треньор Никола Николов. Той печели бронзови медали на световно и европейско първенство по кикбокс за юноши. Вашите аплодисменти за Йордан Димитров! Негов опонент в синият ъгъл е балкански шампион по кикбокс и републикански шампион по кикбокс и муай-тай. През 2014 той става носител на интерконтиненталната титла на Rising Nakmuay. Професионалната си кариера има 5 маша, 4 победи, от които една с нокаут. Аплодисменти за Християн Андонов! Дами и господа, здравейте от мен, Огнян Георгиев. Включваме се за първият матч от гала вечерта Ultimate Pro Fight в зала Христо Ботев. Страхотни емоции ни очакват в следващите минути. Йордан Димитров срещу Християн Андонов. Срещата е по правилника на K1, категория до 63 кг и половина. Йордан Димитров с червените ръкавици. Той ще има ръстово предимство в тази среща с около 8-9 см. Е по-висока от Християн Андонов. Прави своя професионален дебют Йордан Димитров, който в своята кариера има бронзови медали от световно и европейско първенство за юноши. Но тук нещата са доста по-различни.
Срещу него има един опитен съперник, който вече е опитал вкуса на професионалния спорт. Кристиян Антонов е завършил спортното училище в Стара Загора и в момента тренира в клуба Икен при Красимир Колев. Лош преден кик на Йордан Димитров. Това ще бъде неговата игра. През тази среща ще се опитва да държи на дистанция. Още по-агресивен Кристиян Андонов. Дясно коше в целта. Точен Йордан Димитров. Не може да намери верната дистанция за момента Кристиян Андонов. Сега пласира един десен прав. Не е лошо попадение. Опитва се да бъде малко по-агресивен Кристиян Андонов. Дясно круше. Точен беше Кристиян Андонов. Йордан Димитров. Виждате как разиграва. Опитва се да стои далече от въжетата и от ъглите. Комбинация на Кристиян Андонов. Добри размени. Йордан Димитров завърши последен. Кик последван от десен прав. Първата техника попадна в целта. Точен беше Йордан Димитров, но и Кристиян Андонов отговори подобаващо. Десен в тялото на Йордан Димитров и тук един неприятен удар в слабините. Кика на Йордан Димитров ще спре за малко срещата. Трябва да поскача на пети Кристиян Андонов, за да се възстанови. Последният двубой на Андонов беше през август в Ларнак. Тогава надви Григориос Пампус със съдийско решение. Преди това се справи с Андрей Кир. Единствената загуба в кариерата на Кристиян Андонов е от класния боец Виктор Русо през 2011. Десен в главата на Йордан Димитров. Натиска много сериозно Кристиян Андонов. Страничен кик. Пропусна десния прав на Димитров. Добра комбинация на Кристиян Андонов. Той взима надмощие в края на първата част. Добре се държеше Йордан Димитров в началото на срещата, но виждате как все по-често Кристиян Андонов успява да намери своя противник. Апъркът и дясно круше. Нова прекрасна комбинация на Старозагореца. Ляв и десен прав, последвано от коляно. Има затруднение Йордан Димитров. Все по-рядко успява да спре атаките на Кристиян Андонов. Край на първата част. И двамата бойци ще трябва да получат указания по време на 60-секундната пауза. По-добре стартира Йордан Димитров. Успяваше да държи на дистанция Кристиян Андонов, но постепенно Андонов намери верния ритъм, с който да пробие през защитата на Йордан Димитров. Време е за втория рунд. С сините ръкавици Кристиян Андонов, с червените Йордан Димитров. Срещата в 3 рунда. Десен прав в главата на Димитров. Нямаше как да започне по по-добър начин Кристиян Андонов. Личи си опита, който има в подобни срещи Кристиян Андонов. Той отчете преди матча, че неговият противник е опитен състезател, което означава, че изобщо не е подценил нито за секунда качествата на Йордан Димитров. И се получи мощното дясно круше на Кристиян Андонов. По-рядко пуска кикове, както сега направи Йордан Димитров. Именно с тези техники на него му вървеше в началото на срещата, за да държи на дистанция Кристиян Андонов. Трудничко ще бъде на Димитров и подобни размени. Сега има някакъв проблем. Аркада над дясното око на Йордан Димитров, и то доста сериозна аркада. Виждате, около 2-3 см, страшно дълбока. Този матч може и да не продължи. Това ще бъде преценката на доктора. Разочарован е Йордан Димитров. Край на тази среща. Кристиян Андонов е победител. Неговият наставник Красимир Колев е доволен от това. Виждате и феновете, които са щастливи. Това, което се случи. Точен десен прав. Дами и господа,
Победител поради прекратяване от лекара е състезателят от синия ъгъл Християн Андонов. Отново ще поканя на ринга господин Виктор Меламед, президент на Българската конфедерация по кикбокс и муай тай, който ще връчи награда на победителя. Драги зрители, на вашето внимание в червеният ъгъл е състезателят на спортен клуб Гонг, град София. Многократен републикански шампион и участник на европейски и световни първенства Цветозар Кючуков, Нинджата! В синият ъгъл бронзовия медалист от европейско първенство Анкара 2012. Първият български кикбоксер, участник на световните бойни игри Спортакорд, Сергей Александров! Последни инструкции от рефера Цветозар Кючуков е с червените ръкавици, срещу него Сергей Александров с жълтите. Матчите в категория до 75 кг по правилника на K1. Руско Турманов ще бъде третия човек на ринга. Той ще следи за спазването на правилата. Цветозар Кючуков прави своя професионален дебют. Сергей Александров с 3 успеха и 2 загуби зад гърба си. Бронзов медалист от европейското първенство през 2012 година е той. Изпълненик на Красимир Колев. Опитва дясно крушет Цветозар Кючуков. Не се получи хайкика на Сергей Александров, за разлика от неговия десен лоу-кик. Размяна на кикове в началото на двубоя. Доста по-добре разиграва с краката Сергей Александров. Прекрасен преден кик на Александров, след това и лоу-кик. По-добре Цветозар Кючуков се представя при тази размяна. Още десен лоу-кик на Цветозар Кючуков, наричан Нинджата. Плевенчанина е представител на Гонг от София. Сергей Александров продължава със своите предни кикове. Те вършат доста добра работа, за да държат на дистанция Цветозар Кючуков. Страничен кик в целта. Много добре тактически се справя за момента Сергей Александров. Десен кик и веднага изтегляне. Често е засрещан Цветозар Кючуков при опитите си да организира атака. Сякаш е по-отпуснат на ринга Сергей Александров. Сега забележката е към него. Доста равностойна битка с леко предимство за Сергей Александров. Той посира повече точни удари. Дясно круше, доста опасно в изпълнение на Сергей Александров. Подгъна лекичко коляно от Цветозар Кючуков. Лоу-кик в целта. И ляв прав. Продължава да затвърждава предимството си в началото на срещата Сергей Александров. Преден кик и на Цветозар Кючуков. Разбра, че трябва малко да разнообрази играта си, да не върви само напред и да търси мощни комбинации с юмруци. Десен лоу-кик на Сергей Александров. Още един лоу-кик.
Убедителен е в първия рунд Сергей Александров. Действа на безопасна за него дистанция. Само ето в тези моменти Светозар Кючуков може да развие атаките си. Сега дясно круше в главата на Александров. Браво на Светозар Кючуков. Не се не рефаре, защото удари гонга за края на първата част. Най-интересните моменти. Прекрасен страничен кик на Светозар Кючуков. Дясно круше срещу коляно. Тук можеше да стане много опасно за Светозар Кючуков. Десният прав засрещна главата на Кючуков. Кючуков имаше проблеми с контузии, затова беше извън ринговете за малко повече от година. Сега вече се чувства много добре и е готов да докаже своята класа. Рунд номер 2. Страничен кик в целта. Добре започва Светозар Кючуков. Стара се да бъде колкото се може по-близко до Сергей Александров. Нещо, което по-рядко му се отдаваше през първия рунд. Коляно в тялото на Александров. Високо темпо налага Светозар Кючуков. Добре се защити от тази атака Сергей Александров, който беше анализирал играта на Кючуков и според Сергей Александров най-силното качество на Кючуков е играта му с чумруци. Десен в главата на Светозар Кючуков. Тръгна напред Сергей Александров. Усети слабост в Светозар Кючуков. Беше вкаран в въжетата Кючуков. Но шанс за него. Опасно дясно круше на Сергей Александров. Загуби концентрация Светозар Кючуков. Положение на няколко секунди можеше да бъде много фатално това за него. И двамата играят с високи гардове. Винаги са прикрити и преден кик. Успя да пласира Сергей Александров. Не стана лявото круше на Александров. Вече 10 години се занимава с кикбокс Сергей Александров. Какво опасно крушение, но контрата на Александров беше много по-добра. Забележка и към двамата, за да изчистят своята игра. Дясно крушение в главата на Сергей Александров. Светозар Кючуков продължава да върви напред. Страшно интересен матч наблюдаваме. Нито секунда отдих не си дава двамата. Непрекъснато валят комбинации. Коляно на Сергей Александров. Шанс за Светозар Кючуков в тази ситуация. Сега дясното курче на Александров също пропусна с много малко. Близко сме до края на втория рунд. И двамата имат нужда от почивка. Раздадаха се с тези 3 минутки. Ще имат възможност да се раздадат и още в последния трети рунд. Отново, като че ли с една идея, беше по-класен Сергей Александров. По-разумно действаше той. Изчакваше удобните моменти. Дясно круше, браво на Светозар Кючуков. Право в главата на Сергей Александров. Той имаше подобни моменти в края на първата част. Коляно в тялото на Кючуков. Десен прав. Отлична работа на Светозар Кючуков. Крайна рунда. Много е важно и за двамата да се възползват максимално от минутката почивка, за да възстановят. И двамата имаха възможности при тези размени. Отличен преден кик на Сергей Александров. Добре ползва тази техника боеца на Красимир Колев. Време е за заключителния трети рунд. Сергей Александров с жълтите ръкавици, срещу него Светозар Кючуков. Много спорвана битка. Може би със съвсем мъничко доминира Сергей Александров в нея. Всичко може да бъде решено в заключителната трета част. Две леви крушета. Сергей Александров нямаше мощ в тях. Загуби равновесие Светозар Кючуков. Няма да има отборяване тук. С огромно желание играе Светозар Кючуков. Иска да се докаже
Толкова силна гала вечер. Отново отлична работа на организаторите от Ultimate Pro Fight. Зала Христо Ботев е пълна с фенове, които се наслаждават на това, което имаме удоволствието и ние да гледаме. Опит за ляво крушение на Светозар Кючуков. И преден кик. Сега десен лоу кик на Светозар Кючуков. Доста по-добре се получават нещата за Кючуков, когато той не ползва само своите боксови комбинации. Трябва да държи главата си вдигната Светозар Кючуков. Точно това искаше от него рефера. Десен лоу кик успя да вкара Сергей Александров. След това коляно беше отговорен на Светозар Кючуков. Ляв и десен прав на Александров. Малко по-свеж изглежда Светозар Кючуков. Страничен кик в целта. Браво на Сергей Александров. Дясно куршие отвръща Светозар Кючуков. Страшно равностойна битка. Загуби равновесие. След този кик Светозар Кючуков, но вече е на крака. Опасно дясно куршие на Кючуков. Внимаваше Сергей Александров. Сега тръгна с десен прав Сергей Александров. Понатрупа се умора и в двамата. Ляв десен пуска Светозар Кючуков. Дясно куршие последвано от ляво отново. Плевенчанина опитва със своите боксови умения да огъне гарда на своя съперник. Добър гон прави Светозар Кючуков. Ляво крушие в целта. Разликата в сравнение с първите два рунда в играта на Сергей Александров е, че той по-рядко използва своите кикове. Преди успяваше и с преден кик, и с лоу кик да спира атаките на Светозар Кючуков. Сега като че ли се подлага малко на играта му с юмруци. Опит за дясно крушие на Кючуков. Край на матча. Вдига своята ръкавица Светозар Кючуков. Силен трети минут направи той. Сергей Александров също смята, че трябва да бъде победител. И ще изчакаме съдийското решение. Ето ги най-интересните моменти. Определено третия рунд беше за Кючуков. Когато Кючуков успеше да скъси дистанцията, тогава нещата му се получаваха. Дами и господа, победител с 2-1 съдийски гласа е състезателят от червения ъгъл Светозар Кючуков. Ще поканя на ринга господин Владислав Шопов, който ще връчи награда на победителя. В червеният ъгъл от София е вице-европейския шампион от Букурещ 2012 и бронзов медалист от европейското в Билбао от 2014 година. Многократен републикански шампион по кикбокс и таеквондо. Моля, приветствайте Мариан Махавев! В синият ъгъл на ринга е един от любимите на публиката кикбокс и ММА състезатели. Има 4 победи на профи кикбокса и 11 в ММА. На първата гала вечер Ultimate Pro Fight победи убедително своя съперник
И сега излиза с повече увереност за новото предизвикателство. Дами и господа, Деян Топалски! Рефера до боя Ангел Иванов. Деян Топалски, който вече записа един успех във веригата Ultimate Pro Fight в дебютното издание на шоуто. Тогава победи Христомир Ранчев в помпата. Сега има шанс да докаже своите качества срещу доста класен съперник Мариан Макавеев. С второ място от Европейско първенство по кикбокс. Многократен републикански шампион е Макавеев. Категорията е до 81 кг, а правилника K1 с типичния си обратен гард започва от плевенчанина Деян Топалски. Прекрасен страничен кик на Топалски като за начало. Пуска своя лоу кик Мариан Макавеев. Според Деян Топалски съперника му тази вечер е доста по-опасен, отколкото предишния му опонент Христомир Ранчев в помпата. Опит за преден кик. По регламента на K1, когато бъде хванат кръка на боеца, човек, който го е хванал, има право да направи само една техника. Опасен ляв прав на Деян Топалски. Типичен контратакуващ състезател е Топалски. Мариан Макавеев работи отлично с крака. Виждате, още в началото на срещата от всякъде опитва да взима предимство Макавеев със своите кикове. Има опити от таеквондото Мариан Макавеев. Загради Деян Топалски своя съперник. Коляно и дясно кроше. Браво на Мариан Макавеев. Страничен кик. Доста бърз Мариан Макавеев. Не успява да сега да отговори Деян Топалски на тази скорост. Десен прав в главата на Деян Топалски. Опит за бекфист. Вкаране в ъгъла Мариан Макавеев. Апъркът и ляво кроше. Бързо промени своя начин на игра. Деян Топалски опитва се да пресира. Да не дава възможност на бързия Мариан Макавеев да организира своите доста изненадващи комбинации. С лекота Топалски отрази кика. И сега шанс за него. Ляв прав в главата на Мариан Макавеев. Точен кик на Макавеев. Избягва бой от близка дистанция Мариан Макавеев. Разминаха по един тежък удар с шумруци двамата. Топалски сега отново атакува, притисна в ъгъла Мариан Макавеев. Не се получи десния прав на Макавеев, за разлика от неговия лоу кик. Върна и лоу кик Деян Топалски. Леко предимство за Макавеев в началото имаше, но сега Топалски поизравни играта. Ляво кроше в главата на Мариан Макавеев. Още един равностоен двубой наблюдаваме. За пореден път матчмейкинга на Ultimate Pro Fight е брилянтен. Ще има ли нокдаун тук? Не. Беше избутан Мариан Макавеев според рефера. Край на рунда. Отлично беше изградил своята тактика Мариан Макавеев от другата страна. Деян Топалски, който е член на клуба Friends, получава указания. Освен с кикбокс, Деян Топалски се занимава много активно и с смесени бойни изкуства. Между другото, той направи своето завръщане в кикбокса. Именно на последната гала вечер Ultimate Pro Fight през декември. Няколко години се занимаваше само с ММА. Той има и насрочен матч по правилата на смесените бойни изкуства за края на март. Пропусна десния прав на Мариан Макавеев, който с жълто-черните вещета. Опасно ляво кроше на Топалски. Контра на Макавеев. Здрава битка до въжетата. Когато нещата се развиват в центъра на ринга, известно предимство има Мариан Макавеев. Прекрасен лоу кик на Макавеев. Не се получи лявото му кроше. Той бързо разбра, че няма смисъл да го пуска с пълна сила.
Не лоша комбинация на Деян Топалски. Пасен ляв прав на Топалски. Добра работа на плевенчанина. Не се получи бек-кика на Мариан Макавеев. Сега нова атака за него. Двама много класни състезатели, един срещу друг. Отлично са подготвени за този двубой. И все още нито един от тях не може да вземе надмощие. Макавеев опитва защитата на Деян Топалски, който чака своя момент, отново тръгва с ляв прав, последван от коляно. Накъсва си играта от тези клинчове. Коляно срещу ляво круше. Това беше резултат от размяната. Продължава със своите кикове Мариан Макавеев да носи опасност във всяка една секунда. Десен прав в главата на Макавеев. Доста по-добри удари успя да вкара Деян Топалски със своите юмруци. Рефера направи забележка на един от двата ъгъла. Знаете, че по време на подобни срещи нещата много се разгорещават. До последно като че ли тази среща ще бъде на кантар. Виждате, че и във втория рунд нито един не може да вземе надмощие. Хубава комбинация на Мариан Макавеев. Коляно след това десен прав. Силни мигове за Макавеев. Трудно му е на Деян Топалски да бъде равностоен, когато боят се развива от далечна дистанция. Сега вкара мощно ляво круше. Още едно ляво круше. Започва да се подува дясната скула на Мариан Макавеев. Именно лявата ръка е по-силната на Деян Топалски. Край на рунда. Уверен е, че се е представил силно в тази част Деян Топалски. Мощен ляв хайкик. За малко не успя да порази Мариан Макавеев. Ето това беше една от най-зрелищните размери във втория рунд. Топалски също е сменил няколко бойни спорта преди да достигна до кикбокса. Последен трети рунд с червено-черните гъщета е Деян Топалски. С черно-жълтите шорти Мариан Макавеев. Мощен ляв хайкик на Деян Топалски. Инициира клинча Мариан Макавеев. О, какво коляно на Топалски. Някой му стигна да го вкара. Ляво круше след това в главата на Мариан Макавеев. Нещо чудно заключителната част да бъде решителна. Именно тя да натежи в картите на съдиите. Много здрав лоу-кик на Деян Топалски. Макавеев отвърна с бек-кик и стрейчин кик. Отново продължава да залага на мощни удари със своята лява ръка Деян Топалски. Помоли се малко Мариан Макавеев, вече не е толкова свеж и не успява бързо да си стегли след своите атаки. Дава възможност на Деян Топалски да контрира мощно. Пробва десен ляв прав Топалски, но гарда на Макавеев си беше на мястото. Ляво круше, браво на Деян Топалски. Сега и дясно круше. Макавеев отговаря с лоу-кикове. Още един право в целта и трети пореден. Десен прав пуска Топалски. Четвърти лоу-кик пореден и сега хайкик в изпълнение на Мариан Макавеев. Ляв десен, след това и ляв прав. Много интересни мигове от тази среща. Матчът ще продължи. Кратка пауза имаше тук. Опасен ляв прав отново на Топалски. Внимава Мариан Макавеев, той със сигурност е проучил отлично силните черти на плевенчанина. Размениха по един-два тежки удара. В тази ситуация преден кик в главата на Мариан Макавеев. Много добри попадения успя да пласира Деян Топалски в заключителната трета част. Тук вече и кондиционната подготовка има доминираща роля в сравнение с всички останали качества, които бойците трябва да покажат.
Тесен прав в целта. Макавеев отвръща с любимия си лоу-кик. Дясно курше. Браво на Деян Топалски. Тръгна за бек-кик Мариан Макавеев. Но беше прекалено близко до Топалски. Опасно коляно на Мариан Макавеев. Тръгна за една атрактивна техника Деян Топалски, но беше засрещнат. Много здрава битка се получава на ринга в зала Христо Ботев. Дясно круше, браво на Мариан Макавеев. Сега Топалски има шанс, ляв прав и ляво круше. Успя да влезне в клинч Мариан Макавеев. Двубоят продължава в центъра на ринга. Удар имаше глава в глава тук. Наведе своята Мариан Макавеев. Край на матча. Страшно интересен двубой. Красимир Колев е доволен от това, което е показал Мариан Макавеев. Ето ги най-добрите моменти от третия рунд. Опитваше се да акцентира с мощни удари Деян Топалски, да направи разликата с тях. Макавеев непрекъснато ползваше своите кикове. Всяка една възможност. Тук може би най-добрата размяна в матча. Дами и господа, победител с 3-0 съдийски гласа е състезателят от червения ъгъл Мариан Макавеев. За да връчи награда на победителя ще покани на ринга господин Димитър Тодоранов. Да, он парень нервный, даже чересчур, наверное. Всем манерным сходу пробивал фанеру. По щегляне психовал на молоко с пенкой. Сейчас психует на соседский шум за стенкой. Взрывается моментом, как С4. Любого раздражающего с полпинка натырит. Не соблюдаешь в магазине очередь собака. Никакого разговора, сразу драка. Блатной с района пытался что-то доказать. В червеният ъгъл на ринга с лично тегло от 74,5 кг е световният шампион за кадети по Муай Тай и кикбокс стил К1, непобеден до сега на професионалния ринг, състезателят на ВУИЛ Варна Богдан Шумаров. В синият ъгъл е състезателят на Блоен клуб Самурай Бургас, бронзов медалист от световното първенство по кикбокс в Бразилия през 2013 година. Републикански шампион по Муай Тай и кикбокс лоу-кик. Тази вечер отново излиза на ринга в гладиаторска битка в категория до 75 кг. Моля вашите аплодисменти за Атанас Божилов! В този двубой се срещат два различни стила на игра, което е гаранция за среща изпълнена с зрелищни моменти. Рефер на двубоя Илия Спасов. Богдан Шумаров срещу Атанас Божилов. Среща в категория до 75 кг. Опитния Атанас Божилов с 18 победи и 3 загуби на профи ринга срещу Богдан Шумаров, който първо започва своята кариера. Само 18 години е Шумаров. Петричанина се готви при Красимир Кирилов и има шанс да тренира с един от най-добрите кикбоксьори на България през последните години, Владимир Вълев Питбула. И двамата записаха победи на гала вечерта Ultimate Pro Fight 1 през декември миналата година в същата тази зала Христо Ботев. Атанас Божилов
Действа малко по-предпазливо в началото. Добър десен лоу-кик на Божилов. Пробва и левия си лоу-кик, който не попадна в целта. Богдан Шумаров обвръща с десен лоу-кик. Нова комбинация на Шумаров. Той нямаше проблеми в матча му с Еди Алексанян. Една от най-добрите срещи на предишното шоу Ultimate Pro Fight. Опасно дясно крушение на Богдан Шумаров. Божилов се справи с Иван Костадинов след съдийско решение в предишния си двубой. Добра работа на организаторите, че слагат двама победители. От първото шоу един срещу друг. Прекрасен бекфист направи Богдан Шумаров. Изпълнение, което си заслужава да го видим малко по-късничко и на повторение. Действа с самочувствие младия боец. Той много добре осъзнава, че това е неговия шанс да покаже таланта си пред голяма публика. Доста агресивен Богдан Шумаров. В началото на матча размяна на колена. Илия Спасов, също бивш кикбоксер, е трети човек на ринга. Всеки един момент се опитва Богдан Шумаров да нанася поражение на своя противник. Сега контриращия десен лоу-кик на Шумаров отново попадна в целта. Прекрасно представяне на младия петричанин. Едва от 5 години Богдан Шумаров тренира бойни спортове, но вече усъвършенства своите умения. В опит за бекфист от страна на Богдан Шумаров, Атанас Божилов внимаваше. Завърши с лоу-кик Божилов, сега десен в тялото. Не успява с обратния си гард Божилов да се отгрупи кой знае колко Богдан Шумаров. Лявото крушение на Шумаров, дясното също. По-раздвижен е Богдан Шумаров и сега успя да изравни нещата, след като в началото на рунда Шумаров имаше предимство. Край на първата част. 60 секунди пауза. Ето Владимир Вълев с кърпата. Той участваше в първата гала Ultimate Pro Fight, но тук е в ролята на секундант. Брилянтният бекфист на Богдан Шумаров, който каза, че е неговият съперник. Има доста техничен стил преди матча. От миналата година Шумаров живее и тренира в Варна. А Димитър Топалов го покани в началото на миналата година да се включи в националния отбор по Муай Тай. Продължаваме с рунд номер 2. Богдан Шумаров с сините гащета, с черните шорти Атанас Божилов, който вече 10 години се занимава с кикбокс и с Муай Тай. Миналата година Божилов остана с бронзов медал от световното първенство по кикбокс в Бразилия. Играл е с доста международни съперници. Продължава да работи с страничните кикове Богдан Шумаров. Малко по-пестеливо действа Атанас Божилов. Ляв прав в тялото на Шумаров. Сега лоу-кик в целта. Пропуска Шумаров. Десен прав в главата на Богдан Шумаров. Ето в тези моменти си проличава опитът на Атанас Божилов. Отново пропуска Шумаров. С огромно желание играе младия боец. Но срещу него има изключително класен съперник, нов опит за бекфист. Демонстрира, че си е научил урока Атанас Божилов. Точен лоу-кик. Загуби равновесие Атанас Божилов. За щастие няма проблеми за него и веднага се коригира с два точни лоу-кика. Няма намерение Божилов да рискува при размени от близка дистанция. За него е много по-добре да изчака атаките на Богдан Шумаров и да го обстрелва с кикове. За сега се получава тази тактика. Ляво круше сега в главата на Богдан Шумаров. Забележката именно към младия боец.
Падна коефициента на полезно действие на Богдан Шумаров в сравнение с първия рунд. Лоу-киковете на Атанас Божилов вече започва да оказва влияние. Загуби малко от своята скорост Богдан Шумаров. Още един хубав лоу-кик. Шумаров пропуска. След това зачестиха и тези клинчове. По-свеж изглежда Атанас Божилов. Мощен преден кик на Божилов. И коляно. Тръгна за бекфист Богдан Шумаров, но беше прекалено бавен. Коляно в тялото на Атанас Божилов. Добре действа при размяната с колена Богдан Шумаров. Край на рунд номер 2. Добре се представи Атанас Божилов в него. Битката най-вероятно ще бъде решена в заключителната трета част. Атанас Божилов на вашите екрани има победи над Александро Бехенрао и Винсент Грач, но и загуба от Димитри Баренао. Вече видяхте колко добри лоу-кикове има Атанас Божилов. Много добър контратакуващ стил показва Божилов. Представител на класния клуб Самурай Бургас. Готви се при Димитър Топалов. Край на паузата, време за заключителния трети рунд. С сините гащета 18-годишния Богдан Шумаров, който има едно от най-сериозните изпитания в своята кариера. Срещу него опитния Атанас Божилов. С 10 години е по-възрастен Божилов. Добър страничен кик на Богдан Шумаров. Хубави колена на Шумаров. По регламента на K1 клинчовете не трябва да продължават много. Рефър бързо трябва да ги разделя. Като бойците имат право да нанасят в тях техники. С колена най-вече. Десен в тялото на Богдан Шумаров. Отличен ляв лоу-кик на Шумаров. Коляно, браво на Божилов. Все още нищо не е решено в този двубой. Везните са напълно изравнени. Ще покаже повече енергия в най-важните моменти преди финалния гонг. Надъхва се Атанас Божилов. Опитва се да събере всичко, с което разполага. Но и Богдан Шумаров няма никакво намерение да се остави в този зрелищен двубой. Опитва страничен кик Богдан Шумаров. Отговора на Божилов завърши с ляв лоу-кик. Точен хай-кик и веднага Атанас Божилов контрира. По-зряло действа определено Атанас Божилов. Търпелив е, дебне за по-добри възможности за атака. И това може би носи успех при по-голямата част от ситуациите. Мощен лоу-кик отново на Божилов. Бързичко се изправи Богдан Шумаров. Нормално е силите на двамата постепенно да се изчерпват. Колената на Богдан Шумаров върши добра работа, но тук ляво круше, след това и ляв лоу-кик на Божилов. Много по-чисти са попаденията на Атанас Божилов в този трети рунд. Виждате как Богдан Шумаров вече дори не се опитва да вкарва колена в клинча. Наистина сериозно изтощението при него. Гарда му също така пада. Бекик на Атанас Божилов.
Опитва се да се събере Богдан Шумаров. Наложи той много високо темпо в началото на матча. В размяна на кикове. Десен в главата на Атанас Божилов. Но малко се разсърди Божилов, защото удар дойде след гонга. Още веднъж най-интересните мигове от продукт номер 3. Често завършваше с подобен лоу-кик Атанас Божилов. Тук още един. Много силно оръжие левия лоу-кик на 28-годишния бургазлия. Дами и господа, победител с 3-0 съдийски гласа е състезателят от синия тъгъл Атанас Божилов. Ще поканя на ринга господин Стефан Маринов, член на управителния съвет на Българска конфедерация кикбокс и муай тай. Моля вашите аплодисменти за Bedroom Premium Ladies. В червения тъгъл на ринга е състезателят на Кампио клуб Барселона с треньор Оскар Биел, шампиона на Каталуния по муай тай с лично тегло от 70 кг. Той има 25 мача, 16 победи, от тях 4 нокаута. Жорди Фернандес! В синия тъгъл е състезателят на Тим Варна. Висок 179 см с лично тегло от 70,6 кг. Трикратен европейски шампион по муай тай, балкански шампион по кикбокс за юноши, бронзов медалист от световното по муай тай и кикбокс стил К1 2014 година. Многократен национален шампион по кикбокс и муай тай, майстор на спорта. Наричат го снайпера заради точността на ударите. Дами и господа, Стоян Копривленски, снайпера! Рефер на двобоя Георги Георгиев. Стоян Копривленски и Жорди Фернандес са мач по правилата на муай тая. Жорди Фернандес сега се готви за изпълнението на типичния за муай тай танц.
Същото прави и Стоянко Привленски. С този танц бойците показват уважение един към друг, уважение към публиката, уважение и към боговете. За втори пореден матч Копривленски ще покаже своите умения в зала Христо Ботев през декември. Той показа страхотна класа в битката срещу Рангел Иванов. Сега вече неговият противник е на много по-сериозно ниво. Шампиона на Каталуния Жорди Фернандес с 16 победи, 4 от тях с нокаут и 9 загуби. Копривленски е на 20 години, има зад гърба си 30 успеха, 7 от тях с нокаут и 6 поражения. Доста дълго продължава пълната версия на този Муай Тай танц. Георги Георгиев ще бъде третия човек на ринга. Копривленски с жълтите ръкавици, Жорди Фернандес с червените. Ще има ръстово предимство българина. Много рязък 20 годишния боец. Разликата от мачовете, които гледахме до момента е, че двамата могат да ползват своите лакти. Опасно дясно круше на Копривленски. Беше хванат кръка на българина. Не се получи десния лоукик на Стоян Копривленски. Ляв прав в целта. Жорди Фернандес. Такова сега, но не успя да направи нещо, кой знае колко сериозно. Дори в тези клинчове съществува опасност във всеки един миг, защото лактите са много сериозно оръжие в тях. И най-малкият миг на внимание може да струва много скъпо. Ето един лакт, който вкара Жорди Фернандес преди да бъде хвърлен към въжетата. Опит за лоу-кик на Фернандес. Веднага отговор на Стоян Копривленски. Коляно в целта. Тръгна да вкарва два бързи лакти. Жорди Фернандес не му се получиха. Опит за апъркът на Жорди Фернандес. Дясно круше в главата на испанеца, който се възползва от всеки един момент, за да атакува с лакът Стоян Копривленски. Сега и българина използва тази техника. Точно ляво круше на Стоян Копривленски. И за преден кик на българина. Коляно, браво на Стоян Копривленски, след това десен лакът. Прекрасна комбинация. Добра работа на Стоян Копривленски. Още лакти на Жорди Фернандес, който вече 8 години се занимава с кикбокс и муай тай. Тежкото дясно круше на Копривленски пропусна. Опит за хайкик. След това и ляв прав. Добър лоу-кик, подсечка на испанеца. Летящо коляно в изпълнение на Жорди Фернандес. Много качествени неща виждаме на ринга в зала Христо Ботев в момента. Дясно круше, последвано от ляв хайкик. Страничен кик в актива на Стоян Копривленски. Много по-активен е българина. Използва повече техники, но и Жорди Фернандес е опасен, особено когато боят се пренесе в близка дистанция. Голямо сочено към тялото на Стоян Копривленски. Нямаше много мощ в него. Опасен лакът на българина, право в челото на Жорди Фернандес. Изключително високо темпо налагат двамата. В целта не се получи дясното круше на Стоян Копривленски. От всякъде атакува българина. Сега пробва и страничен кик. Беше засечен Копривленски. Точно с удара на гонга. Край на първата част, равностойна битка. Копривленски действаше по-разнообразно, но Жорди Фернандес имаше предимство в боя от близка дистанция. Винаги се умяваше най-малкото да атакува опасно за своите лакти, и доста пъти успя да ги вкара. Знам, че моят съперник ще загуби. Това бяха думите на Стоян Копривленски преди тази среща. Той стана убедително шампион на България преди броени дни на първенството по муай тай и получи специалната купа от консула на Кралство Тайланд. Ще участва на световното първенство Стоян Копривленски. Продължаваме с рунд номер 2. Българин с жълтите ръкавици, срещу него испанец Жорди Фернандес с червените. Голямо в тялото на
Жорди Фернандес. Тръгна за десен прав. Стоян Копривленски. Бекфист неточен, но пък за сметка на това продължението с коляно беше хубаво. Определено има проблеми да издържа на подобно темпо Жорди Фернандес. Копривленски търси апъркът в тялото. Преден кик, браво на Стоян Копривленски. Жорди Фернандес е напъхан в ъгъла. Опитва се испанеца да позиционира своите лакти, така че да атакува с тях, но не му се получава. Размяна на странични кикове. Пропуска лявото крушение на испанеца. Още десен лакът на Стоян Копривленски. Мал шанс. Не успя да намери главата. Втория рунд започва така, както приключи и първия. За беклакът на Стоян Копривленски. Много опасна техника, когато попадне в целта. Но и доста трудна за изпълнение. Има някакъв проблем. Трябва да отиде в неутралния ъгъл. Жорди Фернандес сега ще бъде извикан доктора. Нека да видим аркадата. Вертикална, стича се кръвта по носа на Стоян Копривленски. Около 3 см е някъде. Още, че може би ще отива кръвта в окото на българина. 3-4 см. Не е дълбока, това е добрата новина. И матчът ще продължи. Това са рисковете на тези лакти, защото попаднат ли точно на определено място, тогава се отварят подобни аркади, които могат да прекратят срещата. Жорди Фернандес надуши кръвта и тръгва напред. Тръгва лакът Стоян Копривленски. Преден кик в главата на българина, след това и ляв прав. Опитва бекфист Стоян Копривленски. Старечен кик с отскок в актива на Жорди Фернандес. Много горещо стана на ринга. Георги Георгиев разделя двамата бойци и внимателно следи кръвотечението от челото на Стоян Копривленски. Разстрои се малко играта на българина. Това е допълнително разсейване. Той е получил от аркадата. Лоу кик, браво на Стоян Копривленски. Тръгна с лакът отново Жорди Фернандес. Определено е доста опасен испанеца. Край на втория рунд. Сега от ъгъла на Стоян Копривленски ще имат възможност да поработят върху аркадата и да се опитат да ограничат кръвотечението. Хубав страничен кик на Стоян Копривленски. Опита за беклакът. Време е за заключителния трети рунд. Матчът продължава. Поздравяват се двамата джентълменски. Ето това са големите спортисти. Добра работа и на матчмейкерите от Ultimate Pro Fight. Намерили са много сериозен съперник за изгряващата българска звезда Стоян Копривленски. Имаше предимство през първите два рунда Копривленски. Успя да изравни нещата Жорди Фернандес, че дори има леко надмощие след като се отвори аркадата на българина. Какво ще се случи сега в този последен трети рунд? По-внимателен е Стоян Копривленски. Вече не е толкова агресивен, както беше в началото на срещата. Точен е кик на Копривленски. Веднага след това още един преден кик в целта. Копривленски за десен лакът в клинча. Бяхте един захват типичен за Муай Тая. Изпълнение на Жорди Фернандес. Хубава комбинация на испанеца. Сега вече играе от далечна дистанция Стоян Копривленски. Опитва да използва своите по-дълги крайници. Това е едно естествено предимство за него. Страничен кик Жорди Фернандес. Лоу кик на Стоян Копривленски. След това пуска и предния си кик българина. Още един преден кик. Получава се тази техника. Сега вече беше хванат кръка на Копривленски. Жорди Фернандес опитва се да бъде агресивен. Кръвта продължава да се стича от
челото на Стоян Копривленски. За щастие не чак толкова сериозно нараняването, за да се наложи матча да бъде прекратен. Прекрасен преден кик на Копривленски. Изхвърча Жорди Фернандес. Метър 2 назад. Ляв прав в главата на българина. Той връща. Хай кик. Още един преден кик. Започна прекалено често да използва предния кик. Стоян Копривленски на 2 пъти едва не беше хванат от Жорди Фернандес. Но за сега именно с тази техника се умява да стои на дистанция Копривленски. Ляв прав вкара българина. Жорди Фернандес търси близка дистанция. Изтегли се с лакът Стоян Копривленски. След това пореден преден кик. Изтощен изглежда испанеца. Страничен кига в целта. Прекрасно работи с корената Стоян Копривленски. Много добри умения в клинча показва българина. Прекрасна игра с крака в този заключителен трети рунд за Стоян Копривленски. Жорди Фернандес вдига своята ръка и получава поздравления в ъгъла на Стоян Копривленски. Първата цел е да видят какво е състоянието на неговото нараняване. Тотално по различен начин стоеше на ринга Стоян Копривленски в този трети рунд и определено нещата се получаваха за него. Имаше затруднения Жорди Фернандес. Дами и господа, победител с 3-0 съдийски гласа е бойцът от синята ъгъл Стоян Копривленски, снайпера! Ще поканя на ринга господин Слави Пинев, европейски шампион по таеквондо от 1992 година, член на изпълнителното бюро на Световната федерация по таеквондо, който ще награди победителя. А сега, дами и господа, да чуе химните на двете нации, които изпращат състезателите си на тази уникална гала вечер. Нека отдадем нужното уважение към химна на Гърция. Дами и господа, химна на Република България.
Дами и господа, шампиона на Гърция и шампиона на България ще спорят за колана на професионалната лига Ultimate Pro Fight. А сега позволете да ви представя бойните кариери на участниците в последния матч. В червеният ъгъл е състезателят на Замбидис Джим, европейски шампион на WKU, стил К1, шампион по бокс на Гърция, WKU, балкански шампион, петкратен шампион на Гърция по кикбокс, участник К1 Макс финали, It's Showtime, Татнефт Къп с лично тегло от 78 кг, Александрос Хазихроноглу, професора! В червеният ъгъл на ринга 2 пъти световен и 2 пъти европейски шампион по Муай Тай. Вице-световен шампион в стил К1 за 2013. Многократен шампион на България по кикбокс и Муай Тай. Балкански шампион за професионалисти на Вако Про. Състезател на спортен клуб Самурай. Бургазлията Йордан Янков Русенмака. Рефер на двобоя Георги Георгиев. Дами и господа, време е за мейн ивента на гала черта Ultimate Pro Fight. От зала Христо Ботев, Йордан Янков руския срещу Алекс Хазихроноглу. Двубоите в категория до 79 кг по правилата на кикбокса. Янков вече срази един чужденец на дебютното издание на Ultimate Pro Fight. Той надви коравия венецуелец Рони Александър. Сега срещу него си изправя опитния грък Алекс Хазихроноглу. По-къси са шортите на Йордан Янков. Той се бие с обратен гард. Сега вече върна в правилна бойна стойка Йордан Янков. Умее да разнообразява играта си българина. Двамата се познават отлично, въпреки че до сега не са се качвали на ринга един срещу друг, но пък за сметка на това са участвали на съвместни гала вечери в различни матчове. Точен лоу-кик на Йордан Янков. Много спокоен беше ден преди този двой Алекс Хазихроноглу. На кантара каза, че е проучил слабите страни на Йордан Янков и ще се възползва от тях. Лесно да се каже на думи, но доста по-трудничко между лъжетата. Беше хвърлен на земята Алекс Хазихроноглу. Йордан Янков е един от най-опитните български кикбоксьори. Участва в страшно много силни гала вечери извън границите на България. Тръгна с хайкик Алекс Хазихроноглу. Десен прав на Хазихроноглу. Успя да сече Йордан Янков. Мощен страничен кик на Янков. Дебнат се двамата бойци. Не се хвърлят директно един срещу друг. Гледат да намерят слабости в играта на съперника. Десен лоу-кик на Йордан Янков. Пробва сега и десен прав българина. Опитва се да инициира пръв атаките Йордан Янков. И за сега успява. Много хубав кик. Задържа се на крака Хазихроноглу, въпреки че беше загубил равновесие. Преден кик насочен към главата на боеца от Гърция. Десен лоу-кик веднага след това. Успява да отбелязва точки Йордан Янков, като в същото време се старае и да не получава удари. Това техника. Търси тялото Йордан Янков. Сега Хазихроноглу го пропуска с десния си прав. Доста брак в играта на боеца от Гърция в началото на матча. Не може да напипа верния ритъм. Тръгна с ляв прав. Йордан Янков, за съжаление, наведе главата си и се наниза на колената на Хазихроноглу. Края на първата част.
Доминация за Йордан Янков. Два пъти световен и два пъти европейски шампион по Муай Тай. Миналата година ще спечели шампионата на Стария континент, който се проведе в Румъния. Участва в гръцката верига No Limits, която има доста силни бойци. Освен това има много мачове в руската верига Татнефт Къп, която набира скорост с всяка изминала година. На паузата време е за рунд номер 2. С по-къщата гъщета е Йордан Янков. Също него Алекс Хазихроноглу. Страничен кик, браво на Йордан Янков. Много по-разумно действаше опитният българин в първия рунд. Успяваше да играе в повечето ситуации Хазихроноглу. Стори го и сега преди мъничко. Прекрасно работят киковете на Йордан Янков. Ляв прав, след това и десен в тялото. Хазихроноглу като че ли има някакъв проблем. Отново търси тялото Йордан Янков. Пласира две колена. Преди това и един апъркът. Усети слабостта Йордан Янков. Хитрия Хазихроноглу се опита да задържи колкото се може повече клинча. Не се получи хайкика на Хазихроноглу. Дали това няма да бъде решаващия момент в матча. Продължава да търси тялото Йордан Янков, било то с апъркът или с коляно. Турничко му е на Хазихроноглу да отвръща. Промениха се нещата сега. Вдигна нивото на агресия Йордан Янков. Страничен кик, след това опита и боксова техника Йордан Янков. Във въжетата е Хазихроноглу. Виждате колко е зачервена областта около черния дроб на Хазихроноглу. Може би именно там беше наранен боец от Гърция. Като акула се впусна Йордан Янков срещу него. Лоукик в целта, закъсня с отговора Хазихроноглу. Още един лоукик. Доминация. Много сериозна при това във втория рунд за Йордан Янков. Продължава да демонстрира класа българина. Още странични кикове в целта. И коляно в тялото на Алекс Хазихроноглу. Много силен до момента за Йордан Янков. Изглежда обезкуражен Хазихроноглу, но сега върна едно коляно. При това доста мощно, но не е достатъчно определено, за да изравни баланса. Повъзстанови Алекс Хазихроноглу. Пробва сега дясно круше. Ще трябва да рискува тук насетне боец от Гърция, защото матчът не върви за него. Йордан Янков търси всяка удобна възможност да атакува. Нов десен апъркът в тялото на Хазихроноглу. Бекфист в изпълнение на Йордан Янков точно в края на втория рунд. Добра работа на българина. Определено представи се по-силно в сравнение с първата част. Много неща ще трябва да промени Хазихроноглу, ако иска да обърне тази среща. Ето тези кикове и атаките в тялото с юмруци и колена на Йордан Янков направиха разликата в срещата до момента. Погледнете червения оттенък по кожата на Хазихроноглу. Този оттенък маркира мястото, където най-много се е целил Йордан Янков. Заключителен трети рунд. Българина с оранжево-черните шорти. Срещу него Хазихроноглу с зелено-черните. В слабините попадна тази техника. Ще трябва да поскачи малко на пети Йордан Янков. Ето тук виждате. Извини се Хазихроноглу. Има го и това по време на матч. Скоростта е прекалено висока, за да бъдат контролирани подобни нечисти попадения. Има бойци, които нарочно атакуват точно там, но пък за сметка на това те могат да бъдат наказани. Коляно в тялото на
Хаджихроноглу. Страничен кик и ляв прав. Браво на Йордан Янков. Показва опита си от Муай Тая Йордан Янков при тези клинчове. Добър лоу-кик на българина отново. Ляво круше. Много тежко беше намерен. Хаджихроноглу при неговата атака. Кръв по лицето на Йордан Янков. За щастие отстрани. Дясно круше пуска Йордан Янков. Хаджихроноглу вдигна оборотите. Накъсва играта Йордан Янков с тези клинчове. Това е правилната тактика в момента. Той води в матча. Не трябва да рискува чак толкова много. Върна се, както виждате, бойца от Гърция. Знае, че няма какво да губи от тук насетне. Десен главата на Йордан Янков. Беше блокиран от въжетата българина, но успя на време да си изтегли. Добра акция на Хаджихроноглу. Страничен кик на Йордан Янков. Опита бек кик Хаджихроноглу и попадение в слабините този път на бойца от Гърция. Ще има леко прекъсване на двубоя. С много силни съперници се е бил Хаджихроноглу, като Уилям Диендер, Карпет Карпетян, Милдра Колар, Клайд Брунсвик. Има загуби от тях, но се представи доста достойно. Атакува Йордан Янков. Но Хаджихроноглу този път инициира клинча. Малко време остава до края на матча. Опитва страничен кик Йордан Янков. Сега коляно в тялото на Хаджихроноглу. Много станаха тези клинчове. Нормално, двамата са уморени. Коляно в тялото на българина. Това беше опасно. Дясно круше сега. Точен е Хаджихроноглу. Янков връща едно ляво круше и веднага влиза в клинч. Всеки момент трябва да удари гонга за края на номер 3. Съответно края на матча. Ето го и него. Хаджихроноглу поздравява публиката, може би. Трети рунд беше най-добрият за него. Имаше той хубави моменти. Но в предишните два Йордан Янков безспорно доминираше. Добра работа на българина. Демонстрира своята класа. Отново. Победител и носител на шампионския колант на професионалната лига Ultimate Pro Fight с 3-0 съдийски гласа е състезателят от синята ъгъл Йордан Янков Руснака. Ще поканя на ринга легендата Семи Шилд. Скъпи приятели, станахме свидетели на поредно впечатляващо шоу. Не само ние, а и легендата на K1 Семи Шилд, който беше специален гост на организаторите. Той изнесе и семинар за всички фенове на бойните спортове в България. Изключително удоволствие за всеки един боец да бъде награден от Семи Шилд. А тази вечер Йордан Янков ще има честта да получи полза след успеха над Алекс Хаджихроноглу. Малко преди това Стоянко Привленски записа втора българска победа в международният матч срещу Жорди Фернандес. За мен Огнян Георгиев беше удоволствие да коментирам това шоу с марка Ultimate Pro Fight. Бъдете здрави и много щастливи. И разбира се, до нови срещи!